Проектът за възстановяването на басейна в Маричлери е на стойност близо 900 000 лева, като над 700 000 са от бюджета на община Димитровград. Останалите средства са по програма, финансирана от финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство 2014-2021 година. За съжаление, пандемията, кризата и всичко останало забави до голяма степен реализацията на проекта вече 4 години. Въпреки всичко, ние стартираме дейности, имаме сключен договор, фирмата изпълнител се казва Акватек ООД от град Варна. Тя е избрана след процедура по закона за обществените поръчки. И за да можем да реализираме този проект, както знаете, в бюджета на община Димитровград са заложени собствени средства, за да може да започнем реализацията на първия етап. Основната цел на проекта е чрез инвестиции в иновативни подходи за развитие на местната заетост да спомогне за насърчаване на социалното включване и икономическата активност. В тази връзка са наети 5 души на работа. Тези 5 работни места са от уязвимите групи и те имат основна цел да поддържат пространството около басейна, да го почистят. След това започват и самите строително-монтажни дейности. Като строително-монтажните дейности на първи етап включват възстановяване коритото на басейна. В средносрочен план проектът цели да изгради и развие спортно-развлекателен комплекс, който да бъде надграден до парк за спорт и отдих. Изпълнението на дейностите ще доведе до разнообразяване възможностите за заетост чрез развитие на туризма и свързаните с него услуги. За съжаление, след приключването на дейностите няма как да получим разрешение за въвеждане в експлоатация, тъй като помощните помещения няма да бъдат изградени, т.е. той няма да може да се ползва така както очакват всичките. Държа да го подчертая, защото може би хората очакват, след като приключим проекта, да имат възможност да използват минералната вода. Тепърва ще се търси финансиране за втория етап на строителните дейности.